Добре дошли в поредицата "Въпроси за живота". В нея ще ви представим серия от интервюта, разглеждащи важни житейски въпроси, които зрители и слушатели като вас имат. Отговорите на тези въпроси ще търсим в свещеното писание – Библията. Там са записани вечни истини, които нашите гости ще разясняват. Надяваме се поредицата "Въпроси за живота" да спомогне за вашия духовен растеж. Здравейте и добре дошли в поредицата "Въпроси за живота", която се излъчва благодарение на служение "Христос за света" и Студио 865. Аз съм Габриела Николова. В тази поредица разглеждаме важни житейски теми като самота, скръб, депресия, надежда, семейство, смърт, както и въпроси свързани с Бога, Исус Христос и молитвата. Отговор на всички тези въпроси търсим в свещеното писание Библията. Казвам добре дошъл на нашият гост пастор Теодор Опренов, главен пастор на Първа баптистка църква в София, богослов и магистър по историческо богословие. Здравейте на вас, вашите зрители и слушатели. За мен е удоволствие да бъда тук. Днес ще разговаряме за Бога. Съществува ли изобщо, как знаем за Него и какво представлява? Но преди да започнем нашият разговор, нека първо се помолим. Небесни Отче, помогни ни да разберем кой си Ти и да научим повече за Теб. В името на Исус Христос се молим. Амин. Амин. И така, пастор Опренов, има ли Бог? Да, има Бог. Той съществува и винаги е съществувал. Библията го нарича Отец на вечността. В Словото му четем: преди да се родят планините и да си създал земята и света, от вечността до вечността Ти си Бог. Бог винаги е съществувал. Не е имало момент, в който Бог да не е съществувал. Разбира се, има хора, които не вярват, че Бог съществува и че го има. Библията казва: безумният каза в сърцето си: няма Бог. Това е Псалом 14. Само един ли е Бог, защото има хора, които вярват, че има много богове? Бог е само един. Библията ни казва: Господ, Той е Бог на небето горе и на земята долу. Друг няма. Това е Второзаконие, глава 4. Бог е казал: така казва Господ, царят на Израел, изкупителят му, Господ на воинствата. Аз съм първият, аз съм и последният. И освен мене няма Бог. Но има хора, които вярват в фалшиви богове, наречени идоли. Апостол Павел пише: знаем, че идолът е нищо в света и че няма друг Бог освен един. Хората си правят идоли, изработват ги от дърво, камък или метал и им се покланят. Но има и такива идоли, които не са създадени от човешка ръка, а са в сърцето на човек. И той им се покланя. Затова една от 10 Божии заповеди гласи: да нямаш други богове, освен мен. Да не си правиш идол или каквото и да било подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водата под земята. Да не им се покланяш, нито да им служиш. Има само един Бог. Той ни е създал и Той ни обича. А как можем да бъдем сигурни, че това наистина е така? Бог е дух и не можем да го видим с очите си, но можем да познаем, че Той съществува. Има поне 3 начина, чрез които можем да го познаем. Първо, чрез Словото му, което е Библията. Второ, чрез самото творение. И трето, чрез нашата съвест. Още първото изречение в Библията, в Битие 1 глава 1 стих ни казва: в началото Бог създаде небесата и земята. Ако се огледаме наоколо и видим невероятното Божие творение, няма как да не признаем, че има Бог. Библията казва: небесата разказват за Божията слава и небесният свод възвестява делото на ръцете му. Ден на ден блика слово и нощ на нощ изявява знание, без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Веста им е излязла по цялата земя и думите им до краищата на вселената. Небесата говорят на език, който всеки човек на земята може да познае и може да разбере. Хората могат да видят красотата и величието на творението и да осъзнаят, че то е дело на Божии ръце. Апостол Павел ни казва, че творението на Бога разказва за него. Цитирам: понеже от създанието на света, това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост се вижда ясно, разбираемо от творението, така че хората остават без извинение. Това е в Римляни глава 1. От Божието творение можем да познаем, че Бог е реален и че силата му е вечна.
Друго нещо, което потвърждава съществуването на Бога, е вложеното в нас знание за Него. Някои хора наричат това знание съвест. Нашата съвест е свидетелство за моралните стандарти на Бог и за Неговото съществуване. Но това вътрешно познание е изкривено поради греха. И затова хората се обръщат към идолите. А има ли Бог начало или край? Бог няма нито начало, нито край. Той не е сътворен. Винаги е съществувал. Бог е извън времето. Той е дух. Всяко нещо, което е сътворено, от друга страна, има причина да съществува. Къщата, в която живеете, е започнала да съществува и това е имало причина. Наличие на строител. Часовникът, който носите, е започнал да съществува и за това е имало причина. Часовникар. Вселената е започнала да съществува и причината за нейното съществуване, това е Бог, който я е създал. Но самия Бог никога не е започвал да съществува. Той винаги е съществувал. Причината да съществува е самия Той. А как да мислим за Бог? Като мъж или като за жена или някаква друга форма? Бог не е нито мъж, нито жена. Той е дух и отвъд измеренията на човешката представа за пол. Думата антропоморфен означава да приписваме човешки характеристики на нещо или на някого, който не е човек. Божието слово използва антропоморфни термини, за да опише Бог, за да можем да си го представим, да разберем какъв е Той и каква е Неговата природа. Четем за ръката на Бог, за очите на Господа, за десницата на Господ и други подобни термини. И има пасажи, в които Бог е описан в образа на майка, което трябва да ни покаже нежната му грижа и любов към нас. Както майка утешава детето си, така и аз ще ви утеша. Но както Библията говори като цяло за Бога, тя говори в мъжки род. Той е представен като наш баща и местоименията, които се използват за него, са в мъжки род. Но той е дух. Няма пол. Вие казахте, че Бог е един, но защо християните говорят за Троица? Какво означава това? Бог е един, но се разкрива в три лица. Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Тези три лица на Бога представляват едно цяло, но всяко едно от тях е различна личност. Това се нарича Троица. Троицата е сложна богословска концепция, която човешкият ум трудно може да схване, но е истина, тя е факт. За да обяснят тази концепция, някои богослови дават като пример трите форми на водата, например. Течност, пара и лед. Или я сравняват с яйце, което се състои от черупка, белтък и жълтък. Но всички тези опити да обясним Троицата с човешки аналогии не са до край състоятелни и могат да ни подведат. А Бог ли е създателят на всичко съществуващо? Да, Бог е създал всичко съществуващо. Първото изречение на Библията ни казва: в началото Бог сътвори небето и земята. Всичко, което виждаме на този свят. Луната, звездите, планините, долините, реките, океаните, цветята, дърветата, рибите, птиците, дивите животни, всичко това е сътворено от Бог. Този факт опровергава твърдението за съществуването на множество богове. Тоест, опровергава политеизма. Опровергава и анимизма. Това е неправилното вярване, че неодушевените предмети имат дух и трябва да бъдат на свой ред почитани. Опровергава и пантеизма, т.е. неправилното вярване, че Бог е част от самата природа. Божието Слово казва: достоен си, Господи, Боже наш, да приемеш слава и почит и сила, защото Ти си създал всичко и по Твоята воля всичко съществува и е било създадено. Това са думи от книгата Откровение. Фактът, че Бог е създател на Вселената, опровергава и наблегът на астрологията. Неправилно вярване, че звездите и планетите влияят на живота ни. Божието Слово казва: и внимавай да не би, като повдигнеш очите си към небето и видиш слънцето и луната, звездите и цялото небесно воинство, да се подмамиш и да им се поклониш и да им послужиш. На тези, които Бог, Господ Твоя Бог, е разпределил на всичките народи по цялото небе. В Евангелието на Марк Исус Христос потвърждава това, като ни казва: Господ нашият Бог е един Господ. И да възлюбиш Господ, своя Бог, с цялото си сърце, с цялата си душа, с целия си ум и с всичката си сила. Така че, да, Бог е създал всичко съществуващо. А как го е създал? Бог извиква света в съществуване чрез Словото си.
Библията не ни дава подробности по този въпрос, но се казва, че Бог казва и то става. В 3 стих на книгата Битие Бог казва да бъде светлина. И стана светлина. И в цялата глава по-натам той изрича слово и то става. Трудно ни е да проумеем този факт, но е така. Латинската фраза ex nihilo означава от нищото. Бог създава Вселената ex nihilo. Абсолютно всичко ли може да направи Бог? Има ли нещо, което е невъзможно за него? Да, Бог може да направи абсолютно всичко. Той е всесилен, всемогъщ. Думата, която Библията използва, за да го опише, е всемогъщият Бог. Когато ангел Гавриел идва да съобщи на Дева Мария, че тя трябва да роди Месията, Спасителя, младата девойка го пита как е възможно това да се случи, тъй като тя е девица. И ангелът ти отговаря: защото за Бога няма нищо невъзможно. Бог има силата да направи каквото поиска. Пророк Еремия възкликва: О, Господи Боже, ето ти си направил небето и земята с голямата си сила и с простряната си мишца. Няма нищо невъзможно за теб. Ако Бог е всемогъщ, тогава защо не спре ураганите, земетресенията, наводненията, епидемиите? Не мога да ви отговоря на този въпрос. Някои неща са скрити от нас. Но Божието Слово ни казва, че живеем в грешен свят. Цялото творение е засегнато от греха на човека. Когато първите хора, Адам и Ева, се грешават, Бог казва: проклета да бъде земята поради теб. Със скръб ще се прехранваш от нея през всичките дни на живота си. Тръни и будили ще ти ражда. Стотици години по-късно апостол Павел пише в посланието към римляните: понеже знаем, че цялото творение заедно стене и страда в родилни мъки до този момент. В света, който живеем, има всякакви природни бедствия. Има епидемии, болести, нещастия, но един ден Бог ще премахне греха от този свят и ще създаде нова земя, в която тези неща няма да ги има. А всезнаеш ли е Бог? Да, Бог знае абсолютно всичко. Той е всезнаещ. Божието Слово казва: и няма създание, което да е скрито от Него, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Библията използва думата всезнаещ, за да опише Бога. Това означава, че Той има пълното знание и безкрайното разбиране. В Псалм 33 се казва: Господ гледа от небето, вижда всичките човешки синове. От мястото на обиталището си Той гледа всички земни жители. Този, който е създал сърцата на всички тях, внимава на всяко едно от делата им. С това ще завършим нашият разговор днес. Разбрахме, че Бог е всемогъщ и всезнаещ. Знае мислите и сърцата ни и нищо не остава скрито за Него. И един ден всички ще застанем пред престола Му, за да отговаряме за делата си. Благодаря ви, пастор Опренов, за този разговор. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас и този път. Очаквайте и следващите ни епизоди, в които ще продължим да разглеждаме и други важни житейски теми. Това е поредицата Въпроси за живота, която се излъчва благодарение на служение Христос за света и Студио 865.